Tigre, Marina Lodge, Sovietic Union. Se présente Lobat Marina, Union Soviétique. Втората претендентка за злато. Ловач. Че от тук нататък в първенството ще бъдат необходими доста богати колекции. Марина Лобач игра отлично новото си съчетание. В това момиче като че ли виждаме един синтезиран вид на съветската художествена гимнастика. Има всичко, което трябва да има една гимнастичка. Остава всъщност по-сложна задачата на треньорите. Те трябва да търсят Лобач, да я намерят в най-хубавата композиция. След като Галина Белоглазова прекрати своята спортно-състезателна дейност, Лобач все пак...